В днешно време младите хора са все по-изолирани в света на своите телефони, социални медии и компютърни игри. Суровата действителност е, че младежите предпочитат да останат на устройствата си през по-голяма част от свободното си време. Силното пристрастяване към смартфоните е реалност. Когато тинейджърите използват телефоните си, те веднага получават допаминово удоволствие, което създава усещане на възнаграждение за мозъка. Това води до това, че младежите прекарват повече време на телефоните си, тъй като по този начин мозъкът им е непрекъснато силно стимулиран. За съжаление, пристрастяването към интернет не е единственият проблем сред младите хора. Социалната изолация при тинейджърите може да е резултат от случайност или избор. Младежите може да имат социални тревоги, които им пречат да развиват приятелства или да посещават социални дейности. Както и връстниците могат да изолират останалите, когато ги тормозят или умишлено изключват. Нашите продукти на платформата Forestiyat или на български преведено Горски младежи осигуряват уникален начин за изграждане на общност и терапия в дивата природа и съдържат решение за младите хора да се свържат по-добре със своите връстници, както и с природата. Платформата Горска младеж осигурява здравословна среда за различни възрасти, в която да получат лечение и подходящо неформално образование в горска среда. Освен това, тя улеснява прехода на младите хора обратно към традиционната училищна среда. Тя помага на потребителите да се научат как да взаимодействат и да изграждат здравословни взаимоотношения за цял живот. Нашите потребители също така се учат и да създават взаимоотношения, да изграждат умения за общуване чрез дейности в дивата природа и множество приключения. Приключенските дейности дават възможност на младите хора да практикуват и подобряват уменията си за общуване. Много от тях ще се насочат към лидерски роли и придобият качествата на ефективния лидер. Те може да се нуждаят от помощ, за да излязат от черупката си, а приключенските дейности им позволяват да изградят приятелства сред връстниците си. В тази среда те ще се учат и овладяват как ефективно и подходящо да съобщават за своите нужди, което ще им помага да развият умения за самозащита, както и най-важните умения в днешния век, така наречените меки умения, като лидерство, самоизразяване и други толкова важни и съществени за просперитет. Докато младежите работят по своите предизвикателства, както психически, така и физически, те придобиват способността да решават проблеми, независимо дали се справят с реална планина при тях или с мислите на тревога в ежедневието си, младежите ще се научат как да продължават успешно напред. Нямаме търпение да ви видим в нашата младежка платформа, така че включете се. Можете да видите останалите видеа на нашите Erasmus Plus партньори. Нямаме търпение да ви видим отново.